Да видим дали се чуваме добре. Да. Пусна ли се? Да. Вече сме live. Както се казва, we are airing. Да. Дали се чуваме? Пък и тъкмо ще следим всъщност дали се присъединяват колеги учители. Ние сме обявили час 18:30. Така че надявам се. Ти успя ли да влезеш? Да, пише, че съм лайв. Здравейте, Стефан! Ще се радваме да споделите обратна връзка, дали ни чувате и виждате добре. Да, пише, че съм лайв. Да. Докато изчакваме всъщност колеги учители, които така имат желание да се включат. Все пак сега заварваме и втора учебна смяна. Някои колеги все още имат часове, но пък тези, които нямат възможност сега да се включат, малко по-късно. Благодарим на Петя за обратната връзка, че всичко е наред със звука. Страхотно! Виждаме, че започват да се включват. Просто идеята ни и така желанието ни е да се включат повече колеги учители, които имат възможност, разбира се, и така да влезем дълбоко в темата. Добре? Ние сме обявили час 18:30 и така, въпреки че е едно предпочитано време, се надявам все пак да имат възможност да се включат колегите. Страхотно! Чува се! Здравейте на всички! Дали се чувам и аз така добре? Ако може да ми потвърдите. Чуваме ли се? Страхотно. Ще се радвам така, докато обсъждаме и засягаме тази така важна тема. Ако може да се представите поне учители по какъв предмет сте, нищо повече. По каква дисциплина преподавате, за нас е важно и като рефлексия, и като коментар на по-късен етап, за да събираме така автентична информация
и по учебни дисциплини, за да можем да прилагаме колкото е възможно по-голяма диференциация. Страхотно! Здравейте на всички! За тези, които все още не ме познават, аз съм Ади Конедарева, образователен експерт и предприемач и преди всичко човек, който дълбоко вярва, че българският учител има нужда не просто от още информация и платформи, а от истинска подкрепа, разбиране и нова посока на развитие, така да го кажем. Изключително ми е приятно, че сме отново заедно и още повече ми е приятно да виждам как тази общност се разраства с малки стъпки, но с качествени подходи и качествени моменти на комуникация, как все повече колеги учители се включват, слушат, споделят, търсят, задават безброй въпроси и най-вече така започват да вярват, че промяната наистина е възможна, че има път, че има друг начин. Все пак има начин. И че личният комфорт, вътрешната устойчивост и професионалното развитие не са лукс, а по-скоро крещяща необходимост. За целия ни екип това е изключително ценно, защото, повярвайте ми, това показва, че все повече учители се убеждават, че когато искаме реална промяна в образованието, тя не започва отвън. Това звучи малко като клише, но е самата истина, а започва от нас самите. От нашата осъзнатост, от нашата готовност да гледаме по-дълбоко, да мислим по-различно и най-вече да търсим по-смислени решения. И точно в този дух е и днешната ни тема, която всъщност вие, колеги учители, избрахте на база предложени теми за дискусионен формат, който е и нашият формат в така наречените лайфове, защото именно в такъв формат на споделеност и комуникация с всички, които са избрали да се развиват по по-различен начин, имат възможност да задават въпроси в реално време. Затова това е една така наша силна идея и намерение, в което ние се стремим да насърчаваме все повече колеги учители да започнат да говорят, да изразяват своя глас, да отстояват своето професионално мнение и наистина да бъдат чути. Защото тяхното мнение наистина е важно, необходимо и в по-голямата част от случаите или ситуациите, в които имаме проблеми, едно учителско мнение може да реши този проблем мигновено. Преди да започнем, обаче, така ми се ще да направя едно много важно уточнение, а именно, че днес не засягаме темата за поведенческите кризи и емоционалната нестабилност при децата и учениците. Визирам и децата, разбира се, защото детските градини също имат място и като учителска общност. Защото искам да уточня много важно нещо, че ние не претендираме, че сме специалисти по психично здраве или че можем да поставяме диагнози. Не. Говорим за това в групата ни от гледната точка на колегите учители, които са ежедневно в класните стаи, в училище, които наблюдават, чуват, преживяват и така разпознават, че все по-често децата и учениците дават сигнали, че нещо в тях не е спокойно.
устойчиво или наред. Това, което споделяме днес, е базирано изцяло на наблюдения, на реални ситуации, на така лични преживявания и на усещането, че темата вече не може да бъде така лесно подминавана. И идеята на този разговор не е да поставяме оценка и не е да заместваме ролята на специалистите. Не, категорично не. Идеята е друга. Да се опитаме да разпознаем кога едно поведение е просто труден момент, кога е повтарящ се сигнал и кога вече говорим за ситуация, в която е нужно да се потърси наистина специализирана помощ и подкрепа. С други думи, днешният разговор е опит да си дадем повече яснота като учители, родители и изобщо хора, които са около децата и учениците. Какво виждаме? Как да го разчетем по-внимателно? И в кой момент не е просто достатъчно да реагираме педагогически, а трябва да се обърнем към човек с професионална подготовка и квалификация. Затова исках да направя това уточнение, защото тази дискусия и този разговор е по молба на учителите, които искат да се даде така силна гласност и искат, имат желание това нещо да се коментира. Защото понякога учителите, разбира се, предполагам, че могат да потвърдят моите думи, зад едно избухване, затваряне, тревожност, някаква форма на силна агресия или рязка промяна в поведението може да стои не просто някакъв инат, не просто възрастов етап. И по-скоро си мисля трудна ситуация, а по-дълбока емоционална трудност, която в момента децата или учениците преживяват, която трудност има нужда от професионално внимание. И точно за това, уважаеми колеги учители, е важно да си зададем така няколко prep questions, предварителни въпроса, които съм сигурна, че или по-скоро ще се радвам да споделите дали някога сте си ги задавали, дали някога сте си ги така мислили да ги зададете. Кога вече не говорим само за поведение, а за състояние. Кога училището и семейството не са достатъчни сами по себе си. Към кого можем да се обърнем. И как да го направим така, че да не обвиняваме детето или ученика, а да му помогнем. Но как? Защото да потърсиш специалист, това е един страхов момент, който се изживява в днешно време. Да потърсиш специалист не означава, че сме се провалили като учители. Не означава, че не искаме да помогнем. Означава, че сме разпознали на време, именно, че едно дете или ученик има нужда от повече подкрепа, отколкото средата в момента може да му даде. И тук също е много важно да кажем, кои могат да бъдат тези специалисти, към които можем да се обърнем, когато индикираме такова състояние. В зависимост от случая, това могат да бъдат сега в съзнанието. На първа линия ми изникват именно училищен психолог, педагогически съветник, детски психолог, психотерапевт, логопед, ресурсен учител, а в някои ситуации детски психиатър или друг медицински специалист. Тоест, не всяка трудност изисква една и съща подкрепа, но е важно да знаем, че има към кого да се обърнем и че не е нужно да чакаме ситуацията да стане крайна, за да го направим. Сега, така че, уважаеми колеги учители, ще се радвам така на въпроси, които да поставяте.
и нека приемем този разговор не като писмен разговор и монолог от моя страна, не като едно експертно заключение, а като пространство за разпознаване. Пространство, в което да си позволим и можем да кажем: да, виждаме това, че се случва. Да, не винаги знаем как да реагираме. И да, понякога най-отговорната реакция е да потърсим помощ от специалист. Сега тук всъщност при мен е и моята подкрепа глас, Анелия, която ще следи за въпросите, които бихте искали да зададете или имате желание да зададете, за да можем да сме максимално обективни и да предложим така най-доброто експертно, най-добрият експертен отговор, който се базира изцяло на практическо преживяване. Тази тема е все по-осезаема в училище, но често остава неразбрана или се свежда единствено до дисциплина. Дали имаме някакви въпроси, Ани? Здравейте и от мен, колеги. Включвам се така да споделя и аз мнение именно относно важността и значимостта всъщност на тази тема и това, че предварително получихме няколко въпроса, които мисля, че е редно така да отговорим на тях и да получат своя чакан отговор. Първият от които е следният. Родителите склонни ли са да съдействат с този проблем или оставят на учителя да се справя сам с поведението на детето им? Да. Много хубав въпрос. Мисля, сега по принцип бих искала да изложа мнение, разбира се, а всеки един учител съм сигурна, че би разбрал какво се има предвид под този отговор. Сега аз лично смятам, нали, така от собствената ми практика и с комуникацията ми с родителите на моите ученици, това, което съм съзряла и съм наблюдала в годините, че да, не всички родители отказват съдействие от така да се каже, безразличие. Според мен понякога отказват, защото темата ги плаши, наранява или по някаква причина ги кара да се чувстват обвинени. Тоест, ние подхождаме към тях първосигнално обвинително. И най-важното, лично според мен, разсъждавайки на глас, ако родителят бъде потърсен с обвинение, агресивно обвинение, той се затваря. Ако бъде потърсен като партньор, шансът за съдействие според мен е много по-голям. Да? Други въпроси към момента имаме ли? Да, много благодарим за изчерпателния отговор и всъщност тук е момента да споделя и за втория въпрос, който получихме предварително, а именно какво смятат учителите, че поражда тази поведенческа криза и как могат учителите да създадат пространство, в което да лекуват подобно емоционално поведение? Как би се усещала, по-скоро как би се усещало такова защитено пространство? Страхотно. Не знам дали е за съжаление или за щастие, от учителя се иска мигновена реакция и то да подходи така с знания и умения. Но според мен, така от комуникацията ни с учителите, според мен учителите много често виждат, че поведенческата криза се поражда от вече натрупано на някакво напрежение. Може би липса на емоционална регулация. Това е един момент, в който в днешно време или към днешна дата не е познат като момент, в който това нещо може да се прозрява или може да се разпознава. Това е чувство за неразбиране, претоварване, несигурност и така и липса на принадлежност. Важно е обаче да не говорим за учителя, нали, че непременно трябва да действа като
като лекуваща терапия в момента. Учителят не лекува. Той създава среда, която при всички положения успокоява, може да стабилизира и според мен дава усещането за така, сигурност. Такова защитено пространство, ако се умее учителя да създаде и да предложи, започва да се усеща като място, в което детето или ученика не е унижавано, не е унижаван, не е постоянно заплашвано или така, усеща се, че има ясни граници, но най-вече и, така да се каже, и уважение, предвидимост и според мен чувства се едно спокойствие. И те усещат, че могат да говорят и могат да споделят. С други думи, това, което бих заключила тук е, че не трябва да създаваме пространство без правила, а пространство с човечност, нали, сигурност и доверие. Тоест пространство, в което наистина нашите ученици или децата да се чувстват спокойни, да се чувстват така обгрижени и да се чувстват, че въпреки, че са толкова малки, имат уважение. Страхотно. Други въпроси имаме ли? За съжаление обаче се срещат и ученици, които се отнасят с неуважение към учителя. В тази връзка ни е и следващия въпрос. Всъщност това действа много уронващо за неговия авторитет. Как учителят да се въздържи да отвърне реципрочно на тази атака? Да, това е момент, в който всъщност учениците, за да отвърнат по правилния начин, те трябва да се чувстват наистина по начина, по който описах малко по-рано в това учебно пространство, което учителя би трябвало да създаде. Според мен, когато ученик се държи така неуважително, да речем, бих казала, учителят естествено се чувства засегнат в някаква степен. Но ако отвътре емоционално много често губи не само спокойствието си, според мен, а и цялостния контрол над ситуацията. Затова този момент не трябва да се случва. Истинският авторитет не е в, така да се каже, това, което ми хрумва на първо време, реципрочната реакция, а в именно способността да останеш стабилен. Може да се каже така. Учителят не пази авторитета си, ако влиза в битка с ученик. В никакъв случай. А когато показва по-скоро, че може да държи граница. Може да държи граница, без да губи себе си. Без да губи себе си. Спокойният тон. Значи повишаването на тон всява хаос. Спокойният тон, ясната граница и така да се каже, може би не е подходящият момент за разговор, затова отложеният разговор след момента са много по-силни от емоционалния сблъсък, който застрашава така да се възпроизведе в тази ситуация. Така че това е според мен и базирано така на много съкровенни споделяни разговори. Добре. Страхотно. А това поведение всъщност може ли да е сигнал за проблем у дома? Имаме тук въпрос от Христина. И какво може да направи учителят, за да защити детето или ученика от рискове и насилие у дома? Има ли някаква институционална подкрепа? По-скоро, ако трябва да разсъждавам правилно, това, което бих споделила специално в тази посока, дали нещо се така възпроизвежда от дома, може би трябва да изходим от факта, че
понякога рязката промяна в поведението, силната агресия, страхът и може би това затваряне в себе си, постоянната тревожност, според мен понякога са така сигнал, че детето преживява наистина проблем и у дома, в къщи. Включително това може да визира насилие или силен емоционален риск. Могат да бъдат много причини. Според мен, какво може да направи учителят в този момент? Да не остава сам със съмнението, по някакъв начин да си документира или така да си опише наблюденията си и незабавно да уведоми ръководството на училището, училищния психолог или педагогическия съветник. И при съмнение за дете или ученик в такъв риск, трябва да се потърси задължително отдел за закрила на детето. Това са вече на ниво институционална подкрепа, където обязателно трябва да има намесата на институциите. Страхотно. Мисля, че тук е и момента, така използвам да споделя и за нашето предстоящо обучение с кредит, което всъщност е по точно тази важна и значима тема за това как да създадем умения за ефективно управление на гнева в училищна среда. Ще се радваме да видим повече колеги, учители, които така се интересуват и биха искали да разберат конкретни практики и решения по справяне с този наистина наболял проблем, който не трябва да се оставя без подкрепа. Именно за това сме създали това обучение в тази връзка. Много благодарим за отговора. И тук може би идва момента да се върнем и към границите, тъй като Ади ти каза, че учителите е хубаво да поставят граници, но понякога те забравят, че имат такива, с цялата тази натовареност. Сякаш са приели да са човек-оркестър, пише Христина. Как да се самосезират, че това не е тяхна работа? По-скоро, как бих отговорила в тази посока? Учителите често поемат прекалено много, но то се изисква от тях. И в повечето случаи не могат да отреагират, защото по дефолт, както се казва, са свикнали да бъдат човекът, който държи всичко. Класа, напрежението, родителите, системата, учениците, децата. Но да разпознаеш проблема не означава, че трябва сам да го решиш. Според мен учителят има отговорност да види, да го индикира, да реагира и да насочи, но не и да носи цялата тежест сам. Това не е негово задължение и не трябва да се изисква от него. Самосезирането, според мен, идва и така в момента, в който учителят може да си каже: това вече излиза извън моята педагогическа роля. Според мен, учителят трябва да си го каже това, за да може да не се чувства натоварен, като негово задължение. Затова, според мен, наистина е препоръчително да си казваме това изречение. Трябва да си го казваме, за да можем наистина да излизаме от тази тежест, че е наша отговорност или задължение. Не е наша отговорност или задължение. Да помогнеш по-скоро не означава, че трябва да поемаш някаква чужда роля на институцията, но понякога това се свежда наистина до мигновената реакция и така адекватния отговор на учителя на база наблюдения, за да могат наистина да се предприемат адекватни действия. Страхотно! Други въпроси имаме ли? Тук е моментът да насърча всички, които са в момента с нас на живо, макар и така онлайн, да се включат и да не се притесняват да зададат своите въпроси. Все пак ние днес сме тук за вас. Както Ади неведнъж сподели, идеята е да се получи такъв искрен обмен между нас, без притеснение да задавате своите въпроси
и да ви подкрепим и подпомогнем по най-добрия начин. Да, разбира се. Сега, ако ми позволите, бих искала така да внеса и малко по-голяма яснота по отношение на дълбочината на тази така актуална посока и тема на дискусии. И ще се радвам междувременно да поставяте въпроси, които ви вълнуват. Говорим за това някакси все повече с учителите, които членуват в учителско кафе и учителите, които са последвали групата за авторитета на българския учител, защото наистина така прозряват тази необходимост. Но все повече учители се срещат с деца и ученици, които избухват, някак си се затварят или отказват да работят, реагират рязко, трудно понасят, да речем, напрежение. Буквално ние всички знаем, че часовете в училище така налагат или по-скоро създават напрежение. И като цяло показват поведение, което поставя учителите в един постоянен режим на реакция. И много често, така да кажа, според мен първото обяснение за това, или по-скоро първото обяснение, което обществото ни дава, е следното. Сега се опитам да си спомня, нали, така горе-долу по-общи изказвания, че примерно тези деца или ученици са невъзпитани. Нямат никакво уважение. Не искат да слушат, не искат да работят. Много са мързеливи. Но истината е, че зад много от тези прояви стои не просто лошо поведение, а именно един модерен термин, който страшно много се ползва днес, но не знам доколко се разбира и доколко се интерпретира правилно. Така нареченият емоционален дисбаланс, натрупано напрежение и липса на умения за саморегулация. Това е много важно, наистина, по-скоро и моя препоръка към колеги учители, които е хубаво така повече се запознаят именно с този момент на възникнал емоционален дисбаланс, натрупано напрежение или липса на умения за саморегулация. И тук е важно да кажем нещо много ясно, което е абсолютната истина, според мен, че поведението е по-скоро сигнал. То много често така е начин, по който детето или ученикът показва, че не се справя с нещо вътре в себе си, че се бори с нещо вътре в себе си, дори когато не може да го изрази с думи. Когато едно дете крещи, примерно, в детската градина, защото и това ни споделят, или ученик прекъсва своя учител, провокира по някакъв начин, провокира го, отказва да работи, затваря се, стига до някаква форма на агресия. Ние виждаме по-скоро външната реакция, но зад нея при всички положения може да стои някаква форма на тревожност, претоварване, чувство за несправедливост, страх, може би от провал на тест, контролна или класна работа, или от писмено изпитване, представяне на проект. Каквото и да е. Това поражда несигурност, неувереност. Дори поражда проблеми от дома. Защото когато се прибере един ученик в къщи, за да не бъде порицаван и за да не бъде обвиняван, по-скоро не винаги споделя какво се случва в училище и как той се чувства. След което последва така наречения социален натиск. Без да речем и да кажем, че тези ученици не са го искали това нещо. Постъпва изолацията. Или просто някаква невъзможност да се назове или управлява това, което детето или ученика чувства. Така че всичко това, което до момента засегнахме и се опитах да предам в най-общия смисъл,
е въз основа на реални наблюдения и така практически преживявания, които ни дават така много голяма основа и повърхност за разсъждение върху какво всъщност трябва да работим и какъв вид по-скоро обучение или формат, в който тези неща трябва да бъдат изведени на първа линия, да се дискутират и да се прилага най-доброто решение. Добре, дали имаме някакви въпроси тук сега? Дали се влошава отношението при новите поколения според теб? Новите поколения. Може ли пак да повториш въпроса, Анелия? Да. Дали се влошава това отношение при новите поколения? Сега, когато говорим за новите поколения, задължително трябва да имаме следното нещо предвид. Какво значи новите поколения? В момента в училище е, така да се каже, поколението алфа. Ако не се лъжа и ако смятам правилно, би трябвало първите представители на поколение алфа в момента трябва да са, мисля, мисля, че трябва да са в 9-ти клас. Тоест всички класове надолу, така по реда, са вече поколение алфа. Може би наистина е дошло време да се запознаем с... ние вече сме се запознали, защото работим активно в тази посока. Специално какъв е натурела, така да се каже, на поколение алфа, как мислят, как комуникират, как действат, как работят. И според мен, по-скоро аз не бих казала, че новите поколения са по-лоши, а че растат в много по-напрегната, бърза и нестабилна среда. И това естествено се вижда в поведението им. Аз съм сигурна, че много колеги учители ще потвърдят думите ми. Това се вижда в поведението им ежедневно в клас. И по-скоро не бих обобщила, че отношението се влошава, защото децата или учениците са невъзпитани. Ами по-скоро ги виждаме като такива, които живеят с повече тревожност, повече дигитален натиск, повече, така да се каже, емоционална претовареност. И според мен по-нисък праг на устойчивост. Те дори, според мен, не могат да се справят именно с такъв момент и да го усетят това нещо, наистина да се опитат да се справят с това нещо без учителската намеса. Не толкова поколението е проблемът, колкото средата, в която то расте. Това е според мен. И това и самата нужда от адаптиране, наистина на самото училище към нуждите на поколение алфа, което ме кара да се замисля и си припомням всъщност, че ние имаме много полезен наръчник, именно насочен към нуждите на поколение алфа и тази адаптация. И много скоро той ще бъде наличен на нашия сайт и ще може да го достъпите, колеги. Отново се включвам да приканя, да подканя и да ви кажа, че сте добре дошли да се включвате със своите въпроси, тъй като остават още няколко минути до края на лайфа ни. Както и да ви напомня, че вашето мнение е изключително важно за нас, така че тепърва предстоят много интересни и полезни анкети в нашата фейсбук група, тук в общността, където вие да изберете отново следващата тема на предстоящия ни лайф. Идеята е да е тема, която ви вълнува, да усетите полезността след като сме обсъдили и може би една идея по-спокойни. Да, само момент, защото тук имаме още един въпрос. Благодарим. Как да представим, убедим родителите или съответно да представим пред тях установените поведенчески проблеми на дадено дете, когато те не искат, отричат наличието на такъв у детето им? Много благодарим за интересния въпрос и всъщност не само интересен, а много важен и ценен. Да, това е много важен въпрос, наистина, изключително важен, защото родителите са неизменна част от развитието и така
по-скоро благосостоянието на учителите в училище. И затова в моите изказвания доста често аз наблягам много сериозно на комуникацията, уважителната комуникация с родителите. Но това, което веднага бих искала да формулирам като отговор, когато родителят, да речем, отрича проблема, не е добре на всяка цена да го убеждаваме. Така да се каже, че ние сме прави и че всъщност сме сигурни в това, което излагаме, нали, като доводи и като причини, а по-скоро да говорим с конкретни наблюдения. Нещо, което се случва често. Примерно повтарящи се ситуации и ясен език на някаква загриженост. Защото сега колегите учители при всички положения ще потвърдят, че родителят по-трудно приема оценка, когато един учител така се изказва и нали, описва нещата в оценка. Но по-лесно приема наблюдение, т.е. когато учителя говори с него чрез наблюдения, конкретни наблюдения. И т.е. според мен вместо детето да има или по-скоро детето да има някакъв поведенчески проблем, е най-добре с учителя, с родителя, да се говори спокойно и да се акцентира върху наблюдения. Нещо, което учителя наблюдава и може да защити с конкретни примери. Защото така или иначе родителите трудно приемат и в повечето случаи те са много пристрастни, всички го знаем. Примерно, сега в момента ми хрумва нещо, което си спомням, аз споделях, нали, като имах такъв момент. Да речем, нали, казвам на родителя, през последните 2 седмици, примерно, наблюдавам няколко повтарящи ситуации. Примерно, че реагира рязко, да речем, при забележка, лесно влиза в конфликт или по-скоро търси постоянно проблем с други деца, влиза в конфронтация с тях. И ето по този начин, когато с тях подхождаме чрез описателно наблюдение, а не чрез оценка, нали, не на всяка цена да кажем, че детето е лошо или детето не се справя или проблема е в детето, защото в повечето случаи родителите реагират гневно и тогава автоматично обвинението пада върху учителя. Това е всъщност според мен изпитано е и работи много добре. Защото когато, уважаеми колеги учители, когато родителят чуе обвинение, той започва да се защитава. И той започва да защитава и детето си. Но когато чуе загриженост от страна на учителя, тогава вече наистина има много по-голям шанс да започне да слуша и да влезе в колаборация с вас или с градивно сътрудничество, за да може това нещо да се реши като проблем. Страхотно! Сега виждам, че ние напредваме във времето, но преди така да настъпи финалният ни момент, в който ще приключи днешния пореден лайф, аз бях подготвила и така някои сериозни данни, тъй като съм човек, който чете много анализи, много така извлечения от международни доклади и от национални доклади. И тези данни вече са много категорични. Примерно, според Световната здравна организация, 1 от 7 юноши между 10 и 19 години живее вече с психично здравно състояние. Сред най-честите проблеми са именно тревожността, депресията и поведенческите разстройства. Това означава, че някакси темата за емоционалната нестабилност при децата и учениците и младежите не е периферна тема. Тя е вече част от ежедневието на училището. Още по-важното е, че училището много често е мястото, където тези състояния се виждат най-ясно, най-адекватно. На улицата не. Защото там детето трябва да се справя с всевъзможни неща. Изисквания, взаимоотношения, всякакви. Оценяване, очакване, групова динамика,
така съревнование сред връстниците, сравнение и според мен към днешна дата огромно количество стимули. Огромно количество стимули. И ако няма изградени умения за саморегулация, тези напрежения много лесно излизат навън под формата именно на така наречената поведенческа криза. Затова бих искала да поставя един много важен акцент. Не всяка поведенческа криза е задължително възпитателен проблем. Много често тя е, така да се каже, криза на именно такава липса на саморегулация. Това означава, че детето или ученика не успява да управлява вътрешното си напрежение, защото не знае как. И тук се намесва всъщност именно учителя. С други думи, така да се каже, ние все по-често работим вече с ученици, които не просто не искат, а обективно трудно издържат психически и емоционално в среда, която постоянно изисква устойчивост, концентрация, увереност, адаптация, послушание, социално управление и куп други изисквания. Допълнително към това успях да изведа така едно обобщение към това, защото идва и проблемът с тормоза. Да речем отхвърлянето и усещането за небезопасност. Примерно ЮНЕСКО посочва, че един от трима ученици по света е засегнат от тормоз. В училище всеки месец. Представете ли си? Това е много сериозно. Това е сериозно и като мащаб, и като обхват. А когато едно дете живее в именно среда на унижение, страх, изолация или така постоянен натиск, дигитален, социален, поведението му неименуемо се променя. Някои деца стават агресивни или започват да стават агресивни, други се затварят, трети се правят на безразлични, не им пука, много често срещано. Четвърти започва да някакси умишлено да саботират всичко около себе си. Но всъщност, да, това често според тях е защитна реакция. Дори данните от изследването PISA през 2022 година, това е момент, който също искам да засегна, че не знам доколко колеги учители се запознават наистина с изследването и какъв е резултата от него. Не само за България, въобще цялостно. Те показват, че значителна част от учениците у нас, примерно, не се чувстват в безопасност в така училищна среда, в училищната среда. Било то в класната стая, по пътя към училище или в така общите пространства. Освен това, доколкото си спомням, ако правилно съм запомнила, 20% от момичетата и мисля, че 24%, извинявам се предварително, ако не си спомням правилно, но мисля, че това са процентите, 24% от момчетата в България, 20% от момичетата и 24% от момчетата в България съобщават, че са били жертва на тормоз поне няколко пъти месечно. Това е изключително тревожен сигнал. Като казвам съобщават, това е през косвена или некосвена форма. Тоест понякога са официални, понякога са неофициални. Няма как да очакваме стабилно поведение от учениците, които по някакъв начин вътрешно се чувстват застрашени, отхвърлени или са постоянно на щрек. Много е така важно също да разберем, че не всичко започва и в училище. А днес голяма част от така емоционалното напрежение, бих добавила, идва и от дигиталната среда. Започваме да навлизаме в една деволюция. Деволюция, повтарям, деволюция, която застрашава сериозно въобще човешкия момент. Човешкият момент на отношение, внимание и загриженост. Комуникация също. Онлайн конфликтите, кибертормозът, подигравките, натискът за принадлежност
бих казала също и желанието да бъдеш одобрен постоянно от някой, страхът да не бъдеш изключен от компанията, от групата или от където и да било, всичко това влиза в класната стая по една или по друга форма, дори когато ние не го виждаме. И много често, според мен, това е причината именно учениците да избухват. Смятам, че се случва дори в момента често. И също моята препоръка наистина да бъдем малко по-наблюдателни, защото именно нашата наблюдателност може да превентира така влошаване на ситуацията или дори и моментът преди да започне часа. Ролята на учителя, уважаеми колеги учители, днес е много по-сложна от преди. Всички го знаем това нещо. Учителят вече не е само човекът, който трябва да преподава. Това е ясно на всички, ясно, всеизвестно. Той е, да, предполагам, че ще се повторя пак, но човекът, който ежедневно влиза в контакт с емоционалното състояние на децата и учениците. Учителите прекарват, бих казала така, дори повече време с учениците, отколкото те прекарват с родителите си вкъщи. И не, това не означава, че учителят трябва да бъде терапевт. Не. Категорично. Не означава, че той много често трябва да бъде първият възрастен, който го вижда това нещо. Че едно дете или ученик не е добре. Понякога това може да се случи и през споделяне на съучениците им. Но те трябва да бъдат готови и благоразположени да го споделят това нещо. Много е важен този момент, наистина, специално с така наблюдателността на учителите, за да превентират такива ситуации. Самите учители често са претоварени, да, изтощени са, това го знаем вече. Но когато към това се добавят и именно такива поведенчески кризи, много лесно се стига до усещането за безсилие. Затова според мен, много е важно разговорът за именно тези поведенчески кризи и емоционална нестабилност да се промени. Вместо да речем да се питаме, както обикновено се питаме, и това е погрешно като форма на питане, самопитане, ако щете го наречете, вместо да питаме само как да овладеем това дете, как да овладеем този ученик или как да овладеем тази ситуация, трябва да започнем да питаме по-скоро какво стои за това поведение или това състояние. Какво се опитва да ни каже този ученик или това дете чрез реакцията. Дали средата, която създаваме, е правилната, благоприятната, обгрижващата. Или има ли в нея, да речем, достатъчно сигурност, която при всички положения трябва да дойде от присъствието на учителя. Дали учителя така тренира учениците си на предвидимост, уважение и принадлежност. Разбира се, това не е никак лесно. Това не е никак лесно и никой учител не може да бъде идеален във всеки момент. Никой учител не може да бъде идеален във всеки момент. Но е важно поне да започнем да виждаме тези ситуации. Не само като проблем на дисциплината, какъвто е визиран и отразяван постоянно към днешна дата, а по-скоро като сигнал за по-дълбока нужда, за евентуална превенция, нужда от емоционална безопасност и при всички положения подкрепа и да знаем как да се справим с такива ситуации. Затова, когато, уважаеми колеги, говорим за поведенчески кризи и емоционална нестабилност, аз не мисля, че говорим просто за трудни деца или ученици. Говорим за тях или по-скоро за такива, които растат в много сложен свят. Говорим за
Сега се сещам, говорим за училище, което вече не може да си позволи да гледа само към оценките и съдържанието в учебниците. Не. И говорим за учители, които според мен имат нужда не от още вина и упреци към тях, че не се справят, не са видели нещо на време или не са реагирали мигновено, а от повече разбиране и подкрепа. И може би така най-важното, никога не ми стига времето всъщност така да изкажа и обобщение в тази посока и заключение. Може би, според мен, най-важното, което искам да оставя като послание днес, е следното. Тези поведенчески кризи, така ги наричаме ние учителите, нали, за да ги интерпретираме правилно и за да ги обясняваме правилно. Тези поведенчески кризи са често видима част на невидима вътрешна борба или на невидима вътрешна война. И ако искаме наистина да помогнем, не е достатъчно само да потушим реакцията по някакъв начин, или защото така много колеги учители вярват, че могат да го направят, но всъщност по-скоро се случва обратното. Трябва да се научим да разчитаме правилно сигнала, който индикираме или който виждаме. Мисля, че това беше един достоен завършек и ако ми позволиш, Ади, бих искала и аз да кажа нещо за финал, защото тази дума подкрепа всъщност е доста ключова тук и смятам, че за да може учителите да подкрепят своите ученици, трябва и те да се чувстват подкрепени, трябва да се чувстват добре, трябва да се чувстват на мястото си, спокойни и с авторитет. И в тази връзка за нас ще бъде удоволствие. Бихме се радвали да се срещнем с вас в Учителско кафе. Нашето пространство от ново поколение именно за такъв тип подкрепа, не само професионална, а и емоционална. И с радост ще ви очакваме и в следващите формати и лайфове, които предстоят. Не ги пропускайте и така следете за повече информация в отделните ни социални мрежи. За нас е удоволствие така да се разговаряме с вас, да обменяме опит. Благодарим за многото съобщения, за многото обаждания и въобще разговори, които провеждаме. Това ни кара да вярваме, че всичко има по-светло бъдеще и още по-добро развитие за напред, защото поне до някаква степен зависи от нас и ние се стремим именно в тази посока с подкрепата за вас. Благодарим ви, че го оценявате и го усещате. Страхотно, Анелия. Страхотно. Аз също искам да благодаря за доверието, което ни делегирате. Оставаме във връзка, продължаваме напред. Бихме искали все повече да чуваме за вас и за предизвикателствата, които срещате ежедневно, защото този формат, който всъщност ние се стремим да развиеме, именно защото бихме искали да ви чуваме, бихме искали да ви насърчим да поставяте въпросите си гласно и така с пожелание за много вдъхновение. Има надежда, ние сме с вас, очакваме ви на следващия лайв и пожелаваме една спокойна вечер, да си починете, не мислете за нищо друго. Бъдете с семействата си, бъдете с хората, които ви обичат и до нови срещи. И бъдете здрави. До нови срещи, колеги. Благодарим ви за вниманието. Спокойна вечер на всички и до скоро. Благодарим ви. Лека вечер.